И така начало на експеримента. Първо да се уверим, очите са завързани, в ушите нямаме подсказващи устройства. Започваме с държавите членки на ООН плюс Ватикана, която не е член на ООН, но е призната от тъщата държава. И така, Европа, Русия, Москва, Украина, Киев, Франция, Париж, Испания, Мадрид, Швеция, Стокхолм, Норвегия, Осло, Германия, Берлин, Финландия, Хелзинки, Полша, Варшава, Италия, Рим, Великобритания, Лондон, Румъния, Букурещ, Беларус, Минск, Гърция, Атина, България, София, Исландия, Рейкявик, Унгария, Будапешта, Португалия, Лисабон, Сърбия, Белград, Азербайджан, Баку, Австрия, Виена, Чехия, Прага, Ейре, Дъблин, Грузия, Тбилиси, Литва, Вилнюс, Латвия, Рига, Хърватия, Загреб, Босна и Херцеговина, Сараево, Словакия, Братислава, Естония, Талин, Дания, Копенхаген, Нидерландия, Амстердам, Швейцария, Берн, Молдова, Кишинев, Белгия, Брюксел, Армения, Ереван, Албания, Тирана, Македония, Скопие, Словения, Любляна, Черна гора, Подгорица, Люксембург, Люксембург, Андора, Андора, Малта, Лавалета, Лихтенщайн, Вадут, Сан Марино, Сан Марино, Монако, Монако, Ватикана, Ватикана, Азия, Китай, Пекин, Индия, Делхи, Казахстан, Астана, Саудитска Арабия, Риад, Индонезия, Джакарта, Иран, Техеран, Монголия, Улан Батор, Пакистан, Исламабад, Турция, Анкара, Мянма, Нейпидал, Афганистан, Кабул, Йемен, Сана, Тайланд, Банкок, Туркменистан, Ашхабад, Узбекистан, Ташкент, Ирак, Багдад, Япония, Токио, Малайзия, Куала Лумпур, Виетнам, Ханой, Филипини, Манила, Лаос, Виентян, Оман, Маскат, Киргизстан, Бишкек, Сирия, Дамаск, Камбоджа, Пномпен, Бангладеш, Дака, Таджикистан, Душанбе, Непал, Катманду, Северна Корея, Пхенян, Южна Корея, Сеул, Йордания, Аман, Обединени арабски емирства, Абу Даби, Шри-Ланка, Коломбо, Бутан, Тхимпху, Израел, Ерусалим, Кувейт, Ал-Кувейт, Източен Тимор, Дили, Катар, Доха, Ливан, Бейрут, Кипър, Никозия, Бруней, Бандар Сери Бегалан, Бахрейн, Манама, Сингапур, Сингапур, Малдиви, Маре, Африка, Алжир, Алжир, Демократична република Конго, Киншаса, Судан, Хартум, Либия, Триполи, Чад, Нджамена, Нигер, Ниамей, Ангола, Луанда, Мали, Бамако, Южноафриканска република, Претория, Етиопия, Адис Абеба, Мавритания, Нуакшот, Египет, Кайро, Танзания, Додома,
Нигерия, Абуджа, Намибия, Уиндхук, Мозамбик, Мапуто, Замбия, Лусака, Сомалия, Могадишо, Централно-Африканска република, Банги, Южен Судан, Джуба, Ботсуана, Габороне, Мадагаскар, Антананариво, Кения, Найроби, Камерун, Яунде, Марокко, Рабат, Зимбабве, Хараре, Конго, Бразавил, Кот д'Ивуар, Ямусукро, Буркина Фасо, Лагадугу, Габон, Либервил, Гвинея, Конакри, Гана, Акра, Уганда, Кампала, Сенегал, Дакар, Тунис, Тунис, Еритрея, Асмара, Малави, Лилонгве, Бенин, Порто Ново, Либерия, Монровия, Сиера Леоне, Фритаун, Того, Лове, Гвинея Бисао, Бисао, Лесото, Масеро, Екваториална Гвинея, Малабо, Бурунди, Бужумбура, Руанда, Кигали, Джибути, Джибути, Свазиланд, Мбабане, Гамбия, Банджул, Кабо Верде, Прая, Маврикии, Порт Луи, Комори, Морони, Сао Томе и Принципи, Сао Томе, Сейшели, Виктория, Северна Америка, Канада, Отава, Съединени американски щати, Вашингтон, Мексико, Мексико, Никарагуа, Манагуа, Хондурас, Тегусигалпа, Куба, Хавана, Гватемала, Гватемала, Панама, Панама, Коста Рика, Сан Хосе, Доминиканска република, Санто Доминго, Хаити, Порто Пренс, Белиз, Белмопан, Салвадор, Сан Салвадор, Бахами, Насао, Ямайка, Кингстън, Тринидад и Тобаго, Порт в Спейн, Доминика, Розо, Сейнт Лусия, Кастрис, Антигуа и Барбуда, Сейнт Джонс, Барбадос, Бриджтаун, Сейнт Винсент и Гренадини, Кингстаун, Гренада, Сейнт Джорджис, Сейнт Кристофър и Невис, Батер, Южна Америка, Бразилия, Бразилия, Аржентина, Буенос Айрес, Перу, Лима, Колумбия, Богота, Боливия, Сукре, Венецуела, Каракас, Чили, Сантьяго, Парагвай, Асунсион, Еквадор, Кито, Гаяна, Джорджтаун, Уругвай, Монтевидео, Суринам, Парамарибо, Океания, Австралия, Канбера, Папуа Нова Гвинея, Порт Морсби, Нова Зеландия, Уелингтън, Соломонови острови, Хониара, Фиджи, Суа, Вануато, Порт Вила, Самоа, Апия, Кирибати, Южна Тарава, Тонга, Нукуалофа, Микронезия, Паликир, Палау, Нгерунут, Маршали, Маджуро, Тувало, Ваяко, Науру. Ярен, Продължаваме с частично признати държави с фактически контрол над своята територия, които не са членки на ООН. Абхазия,
Сухуми, Южна Осетия, Схин Вали, Северен Кипър, Северна Никозия, Косово, Прищина, Тайван, Тайпе, Западна Сахара, Алаюн, Палестина Източен Иерусалим, и непризнати държави с фактически или частичен контрол над своята територия. Нагорни Карабах, Степанакерт, Транснистрия, Тираспол, Сомалиланд, Харгейша, сега владения или зависими територии на някои държави. На Австралия, Кокосови острови, Бантам Вилидж, Норфолк, Кингстън, Рождество, Флайнг Фиш Коув, на Великобритания, Гърнзи, Сейнт Питърпорт, Джерси, Сейнт Хелиър, Ман, Дъглас, Ангилия, Давали, Бермудски острови, Хамилтън, британска територия в Индийския океан, Диего Гарсия, Вирджински острови, Роудтаун, Гибралтар, Гибралтар, Кайманови острови, Джорджтаун, Монсерат, Плимът, Питкерн, Адамстаун, Света Елена, Джеймстаун, Търси Кайкос, Кокбърнтаун, Фолкландски острови, Порт Станли, Южна Джорджия и Южни Сандвичеви острови, Грюдвикен, на Дания, Гренландия, Готхоп, на Нидерландия, Аруба, Ораниестад, Бонайре, Кралендейк, Кюрасао, Виленстад, Саба, Даботъм, Синт Евстатиус, Ораниестад, Синт Мартен, Филипсбург, на Нова Зеландия, острови Кук, Аваруа, Ниуе, Алофи, Токелао, Факаофо, на САЩ, Вирджински острови, Шарлота Мали, Гуам, Аганя, Източна Самоа, Паго-Паго, Пуерто Рико, Сан Хуан, Северни Мариански острови, Гарапан, на Франция, Гваделупа, Бастер, Майота, Мамудзу, Мартиника, Форт-дьо-Франс, Нова Каледония, Нумея, Реюнион, Сен-Дени, Сен-Бартолми, Густавия, Сен-Мартен, Мариго, Сен-Пиер и Микелон, Сен-Пьер, Уолис и Футуна, Матауто, Френска Гвиана, Каен, Френска Полинезия, Папеете, Френска територия в Индийския океан. Порто-Франс, Завършваме с щатите в САЩ, Аляска, Джуно, Тексас, Остин, Калифорния, Сакраменто, Монтана, Хелена, Ню Мексико, Санта-Фе, Аризона, Финикс, Невада, Карсън Сити, Колорадо, Денвър, Орегон, Сейлъм, Уайоминг, Шайен, Мичиган, Лансинг, Минесота, Сейнт Пол, Юта, Солт Лейк Сити, Айдахо, Бойс, Канзас, Топика, Небраска, Линкълн, Южна Дакота, Пиер, Вашингтон, Олимпия, Северна Дакота, Бисмарк, Оклахома, Оклахома Сити, Мисури, Джеферсън Сити, Флорида, Талахаси, Уисконсин, Медисън, Джорджия, Атланта, Илинойс, Спрингфилд, Айова, Демойн, Ню Йорк, Олбани, Северна Каролина, Роли, Арканзас, Литъл Рок, Алабама, Монтгомери, Луизиана, Батън Руш,
Сити, Джаксън, Пенсилвания, Харисбърг, Охайо, Колумбъс, Вирджиния, Ричмонд, Тенеси, Нашвил, Кентъки, Франкфурт, Индиана, Индианаполис, Мейн, Огъста, Южна Каролина, Колумбия, Западна Вирджиния, Чарлстън, Мериланд, Анаполис, Хавай, Хонолулу, Масачузетс, Бостън, Вермонт, Монтпилиер, Ню Хампшир, Конкорд, Ню Джерси, Трентън, Коннектикът, Хартфорд, Делауер, Долър, Роуд Айланд. Провиденс. Нито една грешка. Какво да кажем? Коментарът е излишен.